някъде. Ало, кажи, Жора. Пусни я. Поцелуй меня. Привет. Събличай се. Ало! Ето, не мога да ти кажа къде се намирате. Записан е като библиотека. Няма наследници. Но, влезеш ли във владение, библиотеката автоматично отпада. Да. Как така си вътре? Чакай малко, че не търсим на другия кръг. Алло? Твоя съпруга. О, Либлин! Как така няма да дойдеш? Какви извънредни упражнения? Слушай! Чакай, стой, тъщем на другия десен. Кажи, Жора. Ще я разфасовам. Лъжичка мед, ябълка от 1,20 за кило. Муцинко! Мразя да седя на табуретката, обаба тия ви братовчетка ти да се е плеснала на канапето пред мен и да й се вижда бизнес белето. И все да ме пита, дали те задоволява първокласно, а? Искам да седна нормално като хората. 45 стотинки икономии на ден. Ще избием подаръка. Виж го, маха ни с ръчичка. Дали вижда от тук, а? Не знам. Опа! Биберонът му падна. Нина! Биберонът на малкия падна! Малумници отминаха. Сега ще трябва да купуват нов биберон. Няма да му купуваш електрическо влакче. Електрическото влакче развива мозъка. Така ли? Така. Ами ако е момиче, с влакче ли ще си играе? Братовчетка ти, нали? Тя работи на Централна гара, нали? Тя там с влакчета първа класа, вип класа. Надиша информация. И я взеха само защото знае немски. Немски. Как можа да споменеш тая секс кукла? Ти обичаше да танцуваш рок и носеше здрави чорокогашници дори под панталоните. Ти обичаше балкански кашкавал. Ти ходеше на козметик. Ти пускаше тото. Ти ми правеше страхотен край карамел. Екстра си живеехме, Муцинко. Идвам, сина! Жена ми се! 1, 2, 3, 4, 5, 10 часа. Ако мога да стана и да те прегърна. Всички са те забравили. Всички! Рождение ми даде след 1 месец. Ще ти се, ама не съм забравя. Петра с германката. Дъщерята с зетя. Внучката от гарата. Стиснатите.